сега в Нинджаго, турнирът на елементите. Трябва да отидем там, за да намерим Зейн. Ако ще е там, да си го върнем. Добре дошли в храмът на майстор Чен. Кай, Кол, Джей, Войт, Зейн, Ния, Кай, Кол, Джей, Войт, Зейн, Ния, Ву, Гармадон. Това ли е храмът на майстор Чен? Да. Някога бях негов ученик и лява ръка. Но това не обяснява нищо, въпреки че съм бил първият злодей. Майстор Чен живее като цар и той е цар в неговия остров. Или както той казва, само един може да стане. Всички да сядат. Господаря Чен идва. Най-накрая всичките елементни майстори. Добре дошли. Спрете музиката. Така, тъй като съм аз тук, аз, майстор Чен, каня ви в турнира на елементите. Виждам всякакви елементни майстори. Дори камерата там не снима. Виждаме огъня, земята, светкавицата. Легендарната сила, зелената нинджа. И още майстори, които са елементни. Скоростта, метала, пушека, природата и още едно нещо. Ученикът ми. Най-накрая, след толкова години, че... Слуги, извикайте капухите и чуйте ме много добре. След като изпратите капухите, нека да си свършат сами работата. Освен факта, че и на капухите говоря. Слуги мои и капухи, приветстваме елементните майстори и ги заведете в стаите им. И да, приютете ги там. Така, как сме се наредили така, че ще изчезваме? Майстор Чен ще отива. Добре, придържайте се към плана. Операция да намерим